Планирането на лъчелечението при пациенти с злокачествени заболявания, а и с доброкачествени такива, включва няколко стъпки. Най-важната от стъпките е изработване на локализационен скенер, като важното е тук да отбележим, че този локализационен скенер не е за целите на диагностика, а е единствено и само за планиране на обемите, които ще бъдат облъчвани. На всички пациенти, които подлежат на лъчелечение, първата стъпка е провеждане на такъв локализационен скенер. След като бъде изработен локализационния скенер, следващата част е планиране на лъчелечението. Това е скенер на пациент с карцином на глава и шия, който ще провежда лъчелечение. Ето как се използва този метод при планиране на лъчелечението. Това е образа от нашия локализационен скенер. Това е образа от диагностичния PET скенер. Правим наслагване между двата образа в позиция на лъчелечението. Каква информация получаваме от този диагностичен PET скенер? Чрез анализа на PET скенера може да определим точния обем на тумора, който трябва да бъде облъчен. Също така може много прецизно да разграничим тумора от здравите тъкани, които трябва да защитим, за да може пациента да има по-малко реакции. Използвайки този прецизен метод, определяме с точност зоната, която ще бъде облъчена. В случая при този пациент ще бъдат облъчени шийни лимфни възли, които са диагностицирани именно благодарение на PET скенера. И съответно този образ се проектира и на нашия скенер. PET скенера може да бъде използван не само за планиране на лъчелечението, но както и за ранна оценка ефекта на лъчелечението. Може да бъде използван за стадиране, за рестадиране на заболяванията. Използването на PET скенера в лъчелечението увеличава шансовете за успех на лечението, намалява риска от увреждане на здрави тъкани. Този метод изключително много ни помага и подобрява качеството на нашето лечение.